Снимате ли бе? Абсолютно. За първия си квалификационен рънд виждаме едно прибигване и се опита да вземе зоната. Застана задницата на това. Отново остана там. Защо не снимаме бе? Аз снимам. Ботай! Много го знава план. Тази тройка тежи 200 кила, бе. Аз не знам какво Значи при тия коли винаги става нещо. Виждаш? При тия адреналинов. Вижка е тупалка. Бърза поправка на трасето. За този квалификационен рънд той ще получи 0 точки. Ама то само за ръна не печели точки. Сме за втория квалификационен рънд на Ангел Харизанов с номер 1. Неговият отбор е Мирафио Рикардо. Той кара с Z3 с Power мотор. Третия клипинг пойнт. Ангел Харизанов излиза от дългия десен завой. Нема го фар. Прекрасна скорост и ъгъл. Трети клипинг пойнтове. Хуй свират и снимат. Само на момента. Експрес мюзики? Моите експрес мюзики. Да, бе. Първата експрес мюзика. Още не се знае, че Не. Да видим третия клипинг пойнт.